прави тук с атаката на Литекс и възможност за атака. Цветан Илиев между няколко футболисти по перфектен начин се откъсна. Има възможност да комбинира или ще стреля. Какво прави в тази ситуация? Втора дуспа. Тук вече ще получи със сигурност червен картон на Илко Пиргов. Въпросът е дали втори жълт или червен. Директен втори жълт. Втори жълт, респективно червен картон за Илко Пиргов за нарушението му срещу Цветан Илиев. Куриозна ситуация. Цветан Илиев срещу Георги Илиев. Миланов, простете, удар на Илиев и Светкавица намалява резултата в тази. Една ситуация в началото на срещата на Пеев и претенциите на Илиев от тима на домакините за дуспа. Сега грешка Галев и 1-0. Грешка на Галев и 1-0 за Светкавица, голмайстор Цветан Илиев. Цветан Илиев, който преди минути поиска дуспа от Стефан Спасов, сега се реабилитира. Краката опитват се все пак да демонстрират добър футбол, да стигат до голови положения. Видяхме вече 2-3 такива. Но определено дербито си опашкарско. Последните два тима в класирането. Един срещу друг. Сега добра възможност за Калякра, за Светкавица, удари гол! Гол за Светкавица! Както бяха заспали двата тима, така мълните избухнаха в тази 26-та минута. Цветан Илиев, капитанът на отбора. В 84-та минута Цветан Илиев. Пред тях Антонио Томас, а атаката на тима ще води Станислав Костов. Две са промените в сравнение с предишния матч срещу Видима Раковски и те са принудителни. Заради контузии матча пропускат Адема. Стоянов отне. Ели Маркес, бивш футболист на ЦСК. Хубав пас към Илиев. Разполага с сериозна скорост този футболист, но Много Трифонов добре пресира, футболист на Светкавица и успя да отнеме. След това обаче Тодор Янчев греши. Футболисти на ЦСК много добре го затвориха и не му позволиха да стреля силно.
Но Светкавица отново атакува. Ето, че гостите показват зъби. Никак не беше лош този изстрел. Долу към Цветан Илиев е изпратена топката. Почти изпълнение. Мариан Станчев за Илиев. Обаче пресират съперника си още в неговата половина и не му позволяват спокойно да изнесе топката. Добре, обаче Георгиян Паун позабави се, загуби топката. Илиев добре напредва. След това пуска към... Допълнително напрежение върху тях. Въпреки това не се... Подсказва им как да се движат по терена. Станчев. Хубава идея на една от малкото грешки на левия бек. Много добре, Крачунов го подсигури. Се надиграват 11 срещу 11, но сами са си виновни. Нарисуван червен картон на Иван Георгиев. Много добре Илиев се освобождава. Тук има възможност да подаде към Игнат Дамянов. Прави го. Той центрира в наказателното поле. Отново Илиев. Много